Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Charisma от Педовер. И както виждате, картата е Паралакс. Също така си нямам идея къде е Педото и щях да тръгна на разходка, само че се оказа, че Педото е зад нас и това е много, много опасно. Ето че един човек умря. Аз сега ще се опитам да се скрия ето тук и да се надявам, че няма да дойде. Не чувам никакви стъпки. Добре. Дайте да се доближа, но трябва да бъда много внимателен. Чувам стъпки. Демит, не идвай насам. Аз съм задънен на улица. Surprise, motherfucker! Мале мина като багер. Така. Този път ще застана на моето любимо място и просто ще чакам да видя дали мечката ще дойде. Охо, здрасти малко пухкаво копенце. Или там каквото си. О, не. Този с този текст. Ха-ха-ха-ха. О! Ей! Малко елфче еднорог. Изкарам я къла. Аз в момента не знам дали не съм голям. Я да видим. Готово. Станах мъничък вече. Педи? Идваш ли, Педи? Уби някой. Това му беше първата жертва. Забави садски много. Добре, тръгвам след теб, момиче. Или там каквото си. Кукла. Нека бъдем внимателни обаче. Поне съм сигурен, че ако ни види, ще преследва. Ударих се в тъпата стена. Иначе да, щеше да преследва нея, защото тя оставя дира, аз не. Оф, то не стига, че не ми върви. Пък и погледнете само къде ме спауна в тази отвратителна дупка. Олене мале, даже за момент се бъгнах. Давайте бързо да се умитаме, Педото вече е свободно и какво стана току-що? What? Сменя се картата? Хоу, хоу, хоу. То хубаво се смени картата, но погледнете кой е Педо. Ех, хайде влизайте, влизайте, защо не ги пуска? Има само 5 човека. 5-5. Ще ги избия всичките. До един. Здравейте! Педо Коледа е тук и имам подаръци за вас. Сея смърт навсякъде. Ела, момиче, ще получиш хубав подарък за Коледа на дробна плоча. Добре, има ли някой тук в банята? Ноп, само че това беше само туалетна. Я. Тук някой да не е заключил? What? Окей. Какво прави тази кукла тук? Ще си я взема с мен. Този да не се помисли за твърде умен, лад. Къде отиде? Този ме измами нещо. Те хората за това се смееха. Деми, добре. Тук, здравей. Здравей, маник. Ела, ела. И аз мога да скачам през прозореца. Ела. Айде. Скоро ще умреш. Скоро ще умреш, настига тъканата мечка. Хи-хи-хи. Айде, с богом. Останаха още двама, които обаче не съм сигурен къде са. Затова ще отида да проверя на къщичката на дървото. Хило? Има ли някой у дома? Изглежда, че няма. Добре. Предполагам, те са се скрили някъде и кемпят. Я да видим тук дали някой не се е крил. Често правят този гад да се крият в иглото. И аз съм го правил. Добре. Нека претърсим къщата. Така. Тук има ли някой? Ехо, в парти стаята. Ами тук. Уоу. О, мали, изкарах се къла, погледнете ме. Хи-хи, здрасти. Така, аз съм малко Педо, защото съм се смалил. Тук има ли някой?
Уоу! То тази къща е по-голяма, отколкото си мислех. Аз имам една минута. Погледнете само, това е цяло имение. Боже мой! Еха, толкова се скриеш тук, чакаш през цялото време. Едва ли педото ще дойде? Така. Нека се качим на горните етажи. Аха! Чакайте! Ето това тук какво е? Не може да се влезе. Ами тук. Хило? Няма никой у дома. Има вана. Една минута ми остава. Не мога да намеря. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Здрасти, сладко момиченце. Добре си ми дошла. И само на тавана не съм бил до сега. Няма никой. Оха. Ами насам. Последният човек може да е буквално насякъде. То и с толкова голяма карта може ли да се открие един човек изобщо? Ето го! Ето го! 13 секунди! Ела, ела, мрик! Ела, моля ти се! 6, 5, 4! 3, 2, 1! Не! Измъкна се! Аз съм дядо Коледа и нося в моята шейна прекрасни подаръци! Някой иска ли да си вземе? Чакайте! Мога да вляза даже и през комина, ако желаете. Далеч от мене, гадна мечко, твар такава! Ти си създание от ада! Не, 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 не! Ей, малка пухава топка, измами го! Помощ! Помощ! О, не! Темит! Гадна мечка ме преследва, разкарай се от тука, бе, момиче! Тъпо, бе, пусти ме да мина! Педото е на свобода. Това, което обмислям аз да направя е да речем тук да му барикадирам пътя, защото преди тъпото момиче ме блокна мен. Какво си мислиш, че правиш, бе, пич? Остави ми... Гледайте къде ми хвърли столчетата. Оу, ама аз на педото мога да му подаря една вазичка по главата, знаете ли? Като дойде просто да му я хвърля. Изтървах я! Боже мой, трябва да се върна за нея! Чакай! Взимам си вазичката. И... Чакаме. Окей, ето го! Така! Не, не успях да убия педо! Демит! Щеше да умре! Той обаче не ме видя! И... Сега успешно май се измъкнах. Добре. Чакайте да изляза навън. Педо, ще излезеш ли от комина като дядо Коледа? Уоу, това ще бъде невероятно. Педо Коледа е тук! Леле, мале! Педото изкочи от комина! Ха-ха! Това беше кул! Мале, не съм очаквал. Ай, обаче тук щеше да ме спипа. Ей, демит. Направо надолу. Бързо, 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 педото все още по петите ми. А ти се не види гадната мечка, добре? Ще се кача на дървената къщичка. Ще се скрия. Аз съм една малка мишчица. Която педо не вижда, нали? Няма го. Ето е дирията му. Ето кокатното педо. Боже моля ти се, не тръгвай насам. Наистина е като педо Коледа. Оставя и диря след себе си. Мале колко вълшебна мечка само. Добре, давайте да бягам, давайте да бягам, давайте да бягам. Само да не ми скачи на главата. Така. И директно хуквам към тавана, защото там е най-сейф, мисля. Ох. Тези купчета мога да ги използвам като блок на пътя, защото са наистина до... Ах, тая саксия преди! Заради нея умрях. Ей, изчадие на природата! Колкото си сладко, толкова си смъртоносно. Разкарай се тука. Кактус! Мога да му го пусна в гащите. Хайде, той целият кът е пухкав. Ще се набаца. Еми,
Изглежда, че това ще е единственият трун, в който ще оцелея до края. Екстра. И остават само двама, като единът е админ дори. Джиджи! До тук ще приключвам с днешният епизод на Педобер. Ако ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете то в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!